план на метрото до летище София. Сега с мама и тате и брат ми ще отиваме в Рим и полета ще ни бъде само за един час. Довиждаме! За гейта и проверките. И много се вълнувам, че ще пътувам за първи път с Ао Италия. И много се радвам, че след един час вече ще бъда в Рим. Вече сме за самолета. Поръчахме си бисквитки, крекери, стокче и кафе. Много са вкусни бисквитките, още не съм купила крекерите. В момента сме в самолета и гледката, зорица е много красива. Е само облачни. Билет за деца е безплатно. Билетът трябва да се валидира. Е там. Здравейте, на Фоничино сме. Хванахме влака в последния момент. И сега ще стигнем до Рома Фермини и за да видим апартамента. Надявам се, че е хубаво. Правих. Този диван е перфектен. Сега отиваме на разходка с тата и мама и моя брат Мони, за да се разходим из града. За да едем се отдалеч и да срещна моята приятелка Сиси. Довиждане! Как се отваря това нещо? Първата забележителност, която решихме да посетим, е Колизеумът. Имаме една книжка с забележителности от Рим, в която може да видим всяка сграда, как е изглеждала преди и как изглежда сега. Колизеумът бил построен от император Веспасиан между 80-та и 72-та година преди Христа. И до сега Колизеумът е най-големият кръгъл амфитеатър в целия свят и площта му е колко два футболни стадиона. В Колизеумът имало много зрелища. В някои дни убивали над 10 000 животни само за един ден.
тук са умрели над 1 милион животни и около половин милион гладиатори. Днес Колизеумът е един от най-популярните туристически обекти. Минаваме покрай Циркус Максимус. Отзад се вижда Хелма Палатин, където преди много години Август създал двореца на императора. От Хелма Палатин идва и думата Палат. Циркус Максимус означава най-голямата арена. Пистата можела да побере 12 колесници. Тук е било пълно с каляски, с коне и разбира се, вече тук е стадиона, където са се надбягвали с тях и в момента тук хората си правят пикници. Минаваме край острова на река Тибър, обаче нищо не се чува. Давай! Здравейте! Силно, не се чува нещо от коли. Тук има лобра морна! Тук има лобра морна! Нищо не се чува! Добре, така не страва. На острова е имало мраморна лодка, която била изваяна още през древността. Тук лекували болните и е така до ден днешен на острова и до днес има болница. Направи ми впечатление, че има много хора в Рим, които карат мотори, а колите са много малки, за да минават през тесните улички. Стигаме до Пантеона. Думата Пантеон на гръцки означава всички богове. Това е най-добре запазената антична сграда в света. Дълги години Пантеонът бил и най-голямата сграда в света, а до ден днешен купола му е най-големия купол без подпори в света. Всяка от колоните на Пантеона тежи 60 тона и били докарани чак от Египет. В средата на купола има дупка и точно на 21 април светлината от дупката осветява централния вход. От древността чак до ден днешен празникът на Рим е 21 април. Когато излязохме, ни стана нещо горещо, така че отиваме за сладолед. Нямам търпение да опитам сладоледа. Това е един от най-хубавите сладоледи в света. Едно от нещата, които най-много ми хареса в Рим, е това, че имаше много чешми и можеше навсякъде да си налееш водичка и да пиеш. Продължаваме към площад Навона. Един от най-красивите площади и любимият ми. Името му значи голям кораб. Бил построен на място на арена, подобна на Циркус Максимус. Има три много красиви фонтана. Централният фонтан се нарича фонтана на четирите реки. Първата е Дунав в Европа. Втората е Нил в Африка. Третата е река Ганг в Азия. И четвъртата е Рио де ла Плата в Америка. В центъра на площада има обелиск висок цели 34 метра. На върха му има гълъб маслинова клонка, който е символ на мира и на папата. Другите два фонтана са фонтана на Нептун и фонтанът на Мавъра. Минаваме и през Кампо де Фиори, където бил изгорен Джордано Бруно. Така първият ни ден в Рим приключи. Вторият започна с Ватикана. Държавата
Град Ватикан е най-малката държава в света, както по площ, така и по население. Има само 842 жители. Ватиканът е църковна държава и се управлява от папата. Където е папата. За мъничко заваля преди малко и в момента е мъничко мокро по земята, но нищо. Надявам се, че някъде папата е за мен или пред мен, не знам какво е точно. И така, в момента тръгваме към Ватикана. Като мина от тук, вече съм в Ватикана и ще излизам и ще влизам няколко пъти. От Ватикана в Италия, от Ватикана в Италия и сега учим. Гадното е, че само времето едно и също в Италия, времето едно и също в Ватикана. Много. Здравейте, съжалявам, че в момента си имам слово леда. Той е много вкусен. Това е днешната карелия Сана Анджело и предишния Не знам дали чухте, но разказвам за замъка Сан Анджело. Известен е и като мазолей на Адриан. По време на дългата си история е бил замък. Резиденция, хранилище, гробница и дори затвор. Има и много красив мост, който минава над река Тибър. Продължаваме към един от най-известните фонтани в света – фонтана Ди Треви. Името му Треви означава три улици. Точно тук се събират три улици. Построен е през 1762 година от Николо Салви. Има легенда според която един много досаден местен браснар постоянно давал акълва на Софи, докато майстор правил фонтана. Това го служи тук, другото го построи там. Накрая Салви се ядоса. Направил една ваза, така че да не се вижда абсолютно нищо от браснарницата. Туристите пускат монети във фонтана за късмет. Всеки ден хората хвърлят във фонтана над 3000 евро, които се даряват за благотворителност. Когато сте уморени, може да влезете в църкви или катедралите, за да може да се починете. Здравейте! В момента се намираме на статуята на Виктор Емануел. Това е последната забележителност, за която ще ви разкажа. Паметникът е висок 70 метра, широк 135 метра. Посветен е на първия крал на Италия, който ми е Ядаш. Разбира се, има много други неща, които могат да се видят в Рим. Няма как да ви разкажат за всичко, но на следващата сутрин трябваше да тръгваме за Флоренция. За два дни в Рим видях много интересни неща. И все пак, най-много ми хареса сладоледа и както го наричате италианците, желато. Надявам се, че това кратко филмче ви е харесало и ви било интересно. До нови срещи във вечния град!
Вики, умори ли се? Сега съм с един влад, измен вагон от Курцапет.